Нестинарството в българската култура. Нестинарството е един от най-старите български обичаи, който в миналото е бил практикуван и в Беломорска Тракия, а днес е запазен само в няколко села в планината Странджа – Българи, Кости, Бродилово. През 2009 година ритуалът е включен в списъка на ЮНЕСКО за нематериалното културно наследство. Според някои следователи, корените на ритуала се крият в физическото минало на тези земи и произхождат от култа към слънцето при траките. Танцът с боси крака върху жарава е уникален обичай, изпълняван от определени общности, чието покровители са Свети Свести, Константин и Елена. Въпреки че нестинарството е свързано с целогодишни ритуални практики, върховният му момент е на 3 юни. По стар стил, когато празникът на двамата светии. На 3 юни през деня започва обличането на нестинарските икони. Върху тях се слага ярко червен плат, обшит със стари сребърни пари и украсен с цветя, съшествие в което се включва цялото село. Иконите се отнасят към аязмото на свети Константин, където се провежда ритуално измиване на дръжките им. Подготвянето на нестинарската жарава започва преди обяд. Задължително е тя да бъде разтлана в правилен кръг, около който по-късно се нарежат хората, за да наблюдават нестинарския танц. При вечер нестинарите заедно с епитопа, църковен настоятел, отиват в параклиса на свети света Константин и Елена, където вдишват от тамяновия дим и се молят пред иконите. По-късно, вече потъмно, пред параклиса се събира цялото село. Заедно с тях идват и музикантите. Гайдари тапанджия, който свират три специални мелодии. Първата се свири при придвижването от параклиса до жаравата, втората по време на самото ходене по огъня и накрая така нареченото Костадинско хоро. След като ритуалното шествие пристигне при жаравата, започва кулминацията на празника. Нестинарите в състояние на транс влизат в кръга с подвиквания, като първия прекусява жаравата на кръст, след което в огнения кръг навлизат и другите нестинари. Особено характерна е ситната и равна стъпка, с която нестинарите ходят върху жаравата и въпреки това не нараняват краката си. След като ритуалният танц приключи, хората се хващат на Костадинското хоро за здраве. Днес ритуалът нестинарство е най-добре запазен в село Българи в Странджа, където се провежда всяка година на 3 юни. Вечерта и привлича многобройна публика от цял свят. Ако клипът ви е харесал, натиснете бутона за харесване. Ако искате да научите още много неща за България, се абонирайте.